Следва исполнение на певческата група при Народно читалище Спасовица 2008, село Николичевци, с ръководител Спаска Методиева. Да се готви група Седмошарица. Ai, passo e me convi, comprovi tu.
Ai, stani sine, stigo sine, fiumele, stani sine, neko mi te traži. Ai, stani sine, zubom si stvorilo. More, ja poslušaj, moja stara Marlele, ništa loša, ja ne sam stvorilo. Ai, včera sam sina pa zarodilo. Ai, tam je srešta, negovata kjerka lebedevno beše, ne se razpozname, ai, tesno beše, ne se razminame. Ai, temno beše, ne se razpozname, lele, tesno beše, ne se razminame, zato ga me molim, kdo mene traži. Дами и господа, дојдох од нашето село за да ви разкажа за един любовник, който не става за любовник, ама вие ще прецените дали е така.
Започвам с неговите любовни излиянија. Имам една Ангелина и по нея как лудувам веќе 2 година. Она мене ме сака и че да ме земе, ама едно пречи, бега од мене. Една вечер ја настигам баш до нас до плето и казвам жаловито мъката в сърцето. Ангелино, душо блага изгорех за тебе. Я не мога веќе да чекам, жена ми требе. И од теб ми е мерако. Тебе ја се сакам. Ајде, още тая вечер да ја не протаквам. А она сега рече, не може од бако, над вечер ще да ме чекаш доле од Сливако. Кога ми рече това мојата Ангелина, рипнах од земјата таман 2 аршина. Отидох си дома, ништо ме не сврата, а нешто ме чекрата. Чеках, па погледнах, нешто се белее. Ангелина си помислих, друга не. Па прескочи свълча цела гнилите доваре. Па ја сграбчих и побегнах като вълк с яре. Кога минах пред селото с моята Ангелина, под фенеро ја подспрех се малко да почина. Кога гледам, место Ангелина по погрешка ја съм сграбчил баба и Христина. Па ја оставих и към дома се отправих. Мислих, ама измислих што да направя на моята Ангелина. Една вечер беше темно като граната. Ја отидох и изкубах луко и пиперо до последно перо на момата. Назарена, моята майка стара, плаче, кълнета налага. Но ще с неко ми изкуба луко и пиперо. Да зная кой е, ще му изкубя джигеро. Мили хора, това е моята Ангелина. А любовника, за който ви разказах, че има да чака година. Понеже доста сме напреднали във времето, за да не правиме закъснение на програмата, сега ще видите част от Кюстендилското хоро, изпълнено от самодейци на нашето читалище Спасовица в село Николичевци. Enche,
Искам специално да поздравя ръководителя на групата, госпожа Спаска Методиева, за неуморния труд, който полага, за да е тази група толкова добра. Благодаря от сърце, че винаги участвала и се надявам и занапред да участва. Получават грамоти и платят за техното участие, а също така връчваме и грамота за най-възрастен участник Веска Дяволска при литературен клуб Бащино огнище към Народно читалище Спасовица 2008, село Николичевци. Заповядайте. Много благодаря отново на председателя на читалището Йордан Антов. Такъв председател втори сигурно в България няма. Кротък, тих, но активен и всичко знае, всичко може. Това е най-важното. А и неговия наследник, който сега се учи, новата му секретарка, ще взима много хубав пример от него и да стане като него. Пожелаваме и го.